Стъпка номер 4. Не спорете за правилно и неправилно. Няма смисъл да се опитвате да разберете кой е виновен за нещо, тъй като нарцисистите никога няма да признаят вина. Те искат да ви обвинят за всички негативни емоции, които изпитват, защото разчитат на образа, който създават, че са безупречни. Адвокатът по бракоразводни дела Дерек Жак от The Mitten Law Firm заяви пред Insider, че е трудно да си прехапеш езика, когато нарцисистът сипе обиди по ваш адрес. Най-добре е обаче да избягвате да се занимавате с тях на тяхното ниво, каза той. Имайте предвид, че нарцисистите не спорят, за да докажат правотата си. Те спорят, за да усетят прилив на удовлетворение от това, че ви унижават и омаловажават. Едно безобидно изказване може да предостави на нарцисиста всички необходими средства, за да започне словесна атака. Отнемете им тези възможности и ще им отнемете силата. Стъпка номер 5. Вместо това се опитайте да се вживеете в чувствата им.